Сигурно ти си крив и ще те направя разчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата. Ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случи системата. Здравейте всички от Битбоксерам, аз съм Верно Дължино и тук при мен е Спарко. No shit. И играем Killing for Christmas Patch Update, то най-новия. Yep. Killing for ми тръгна, боже! Намерих си шотган. И тук като цяло са добавили нови мапове, нови костюми, зомбитата са по-различни. Всичко е по-различно. Без оръжията. Ако изобщо сте чували за King Thor, съветваме и да гледате първо геймплей. Да се гръмнете. И това също. И ми кажи, това е като вариант. Добре, okay, аз си заредих всичко. Хубавам си е това. Ей, аз имам любиме шотган. Его. Аз взех някакъв тук. Това как се казва шотган? Live Action Rifle. И моето също. Ти си със същи. Окей, аре да. Не защото е ефтина ми, просто защото е готов. Добре. Това всеки го знае. Не, взехме си подаръче. Yes. Е, стойме, къде трябва хубаво са и... Където ни скимне, брато. Те нашите най-враги седаме. Те са някакви прота. Да, оп. Опа, базука. Скример, скример, внимай. Да, скример ли е? Скример, да. Ние как я викахме от тази? Ами, Invisa Bitch, май. Не, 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 Invisa Bitch беше тази невидимата. Мадона? Да, Мадона. Бутат по 10 000 демиш. Сериозно ли умря? Ти бутнеш колко демиш? О, майка ти е гей, сеш. Няма някой кой да ме хилна, бе. Аз ще ползвам тук, защото тук е жалко, играем на хард. Е, гледаме мене, бе! Да, бе. И продължаваме, дами господа. Не мога да селектирам пърк отново. Това е жалко. Ба, тук ще ги рейпна при изжури. О, спалани. Йес. А. След спалам. Тоя мап и аз сетих, че го знам. Тоя мап е един от най-любимите. Тук в къщата мога да се криеш като някакъв цивни. Стой, тука? Не, няма, окей. Okay. Защото това, че има рандом оръжия, е така, на земята. Так, не, аз ще купих какво трябва. Аз обаче знам какво има и къде има тук, на този мап. Е, тук трябва да има едно оръжие, би трябвало. Там между тук горе би трябвало да има. Да, е, тук е. Намери го Firex. Какво ще го продам? О, Firex, ти си от. Какво ще го продам, нали знаеш колко пари ми дава? Е, да. Е, тук би трябвало да има. Да, е, тук има. Някъде. Не ми даде, даже не може да го селна. Няма време. О, шит. Мамо, иде. Омага! А, защо всички сте горе, мен ще ме рейп надолу. Да, на мен е тук някакъв Джейсон, брато, Ворхекс. Мога да съдиш да. Да, точно така. Мога да съдиш да могаш, примерно. Как ще ти помогна, като съм мъртъв? Ааа, лайна. Лайна, вика. Това ме е жалко, като е на хардкор ли опуска пизрот. На инсейна дификълта. Ти да са побъркани, брата. Виж, че те не могат да се справят, гей. Сай то умре. И най-накрая намерихме сервер, дами господа, който да бъде нормален, а не някакъв извергски. Ди белия ми, белия. Е, браво, бе. Той ги избил почти. Тук играм, но не знам каква трудност, но... Не, не, не. Ма това беше на Hell Difficulty, това... Не знам просто как го коментирам, Hell. Hell, рато. Трябва да си извърк. Трябва да си някой за да фъза, за да играш на това. Оп! Пушката! Къде е? Ей, аз си взех. Ей, вземаш да продадеш са. Гадняр. Не, аз не съм такъв. Ами тогава що не ми дадеш? Защото не знам как. Ще си купа това. Нямам пари са никакви. Да, и аз. Обаче... Поре имам броня. Да, аз имам броня.
Абе аз там... А, аз взех амото, бе. Да, аз съм добра, бе, аз съм добра. Да, да затвориме това. От двете страни. За да ти помога. От другата страна, ако се шути. От друга страна, май няма. Има такова. Има обаче, няма врата на нея. Има врата, бе. А, има, бе, да, окей. Окей. Да, бе, те си едно ми казват как се използва. Това за... Давай на мене. Да бъдни щастниците. Айде, заварчици. Големи педеруги са те. Тук се едно гледам филма Дед Тънъл. Даже по-зам. Тънъл в Дед. Да, бе, също. Амо, взех си амо. Същата бузичка. Внимаваш тук, за да на също спамват изоли. Ело, тук имаше... Ело, тук е някакъв, ебе. Отгоре ли, бе? Ело, тук има една дупка, е тия педероги. Той някъде е тук, бе, се спам. Май от прозорци си да... О, тъше, то наше ги унищожава, ние тук седим. Ай, ги идват. О, фенерче. Айде, рудовци, мрете. Виж, това са еленчетата Рудов. Това бати жалкото, бе, изкривен Рудов. Да, бати. Те трошли провратите ни. Разваля коледния дух. О, виж тук кой е. Кой? Мистър Огнен Педерас. Отзара ще паза Кевин Рудолов. Тук е мистър Огнен Педерас, аз нямам пайп бомбс. Ти си огнен дядо мраз. Има ли граната? Имаме. No shit. Бам, леле, какво ще умиш? Сега от другата страна има еднъж. Има сигурно. О, мага, от тази страна ще влезе това, Веном. Аз... Рой вамата. Метаме гранати. На 3, 2, 1. Направо ги имахме. Ще гледам, ще видя отзад дали се пробили вече. Пробиват май. Май пробиха. Да, пробиха. Пробих. Аз ще пазва от друга страна. Ще пазва от друга страна. Пазва от първата страна. Окей. Мисля, че ги разчистихме. Да бегаме вече. Вече си намерих... Тръгваме към шопа, че си става лошо. Аз си намерих безплатна броня и такива работи. Ти винаги си намериш безплатни лайна, бе. Окей, това наше как ги избия всичките зомбите, по-жалко. Намерих си още един шотгън. Бате, няма ли му стаеш нещо за мене, бе? Еми, да я знам. Не стига, че нямам никакви пари, ами тук ми се правиш. То тука си да беше за Зидо. А не, тука ние ли бяхме? Не, бе, тук не сме били ние. Едно пистолет, че си намерих. Обаче не мога нос. Мога обясниш къде пътиш, защото нещо това не ми е. Еми, то ще ни покаже. Сега, като избиеме то педал, гледай се поста. Това не трябва да става. Не на тук, назад е. Не на тук, арде. Браво на то. Аз ще го правя. Абсолютен идиот, брато. Бори се отваря. Кретеноидър е бъз... Ако нещо за взимане на оръжие ме оставиш, ама ще кажеш. Ми аз имам два шотгъна, така че... И сега ще ги продадеш всичките. Не, ще подран само един. Ще става то с фенерчето. Аре, бе. Окей, иначе само си купим... Да видим нещо негърско има ли тук. Си взимам, разбира се, че... Чейнсолката на Клеймор Сворд, не. Flamethrower... О, Grenade Munger, окей, ама... Grenade Munger ли си? Аз пих калашник и мисля, че съм добре. Това е... Колко струва това? Къде пиш? Няма смъртно си го купа, така че... Flamethrower си купувам. Армор, гранати и... Айде, такива глупости. Айде се бе, майк. Това, ако е това да ти мисля, да. И сега какво, взе пак и това оръжие, не? Не! Его, ако искаш ще прави да вземеш. Не, много ясно, не мога да го вземаш от такова. Аз знам как се фърлят оръжие, by the way. Как? Искаш ли да ти покажа? Как? Цъкни това въпросчето. И? Фърли ли го? Не. Да. Все едно. В отправиш е Fire Style. Аз съм Fire Sword. Окей. Ще и цепа с шотгъна. Че, нямай тук да седиме някъде.
повече. Бе, така си седим, бе. Ти вътре, ако искаш, аз е тук отвънка и... Омага машети, обаче. Кво? Намерих машети, е тук. Мрезе му продадам флентровър след това. Споко. Гори, бе, нещастник. Ау. Че, тук идват изроди. Че ги попалим и да бягаме. Всека идват. Аз горе даже. Аре, не тук. О, гледай това зомби. Пум! Да, оставам ти, аз ще гледам отзада. Пум, мадафака! Окей, разбрах. Тук е толкова брутално. Тук има още един шотган. Е, не уясно, че има. О, Снежанка. И 7-те джуджета. Ай, зад нас. Добре, аз отпреде през нас и изчиствам, а ти както искаш. Лашник! Снежанка е много сексапилна, дами господа, просто. Нали? Ай го е дядо Коледа даже. Сента! Донесе ми само браснашки, тапанар. Донесе ми подарък, Сента. Едно лайно. Буквално. О, егите, е, бати готините мацки! Кои бе? Снежанките ли? Виж! Какво видя? Охо, това трябва да го блърнеш. Трябва да сложи цензура на мес. Само ако сте се да видим, дали ще се фана за гранатата. Никой не се фана за гранатата. Абе, на къде е тъпия път? Това някаква шигичка ли е? Ставай, сега ще убия. Че, не го убива. Що бе? За да му отидеме до трейда, омага. Е, няма бе, той ще ни покая пъти. Без това имаме една минута. О, аз съм точно до трейда, бати късмет. Продам флейн. Аз намерих брадва. Аре, бе, няма ли нещо хубаво, което да купа? Добре, Дънкан Маклауд, искаш ли да бъда Дънкан Маклауд? Дънкан Маклауд? Стана. I am immortal. I have inside me blood of kings. Yeah, I am on my own. Nothing can be my equal. Take me to the future. Виж колко хора са вътре в сервера на правосвет, ба майка. Само кога ще им кажа нещо сквоз, ама. Hey guys! Абе, така се казва, е мала видеба на всичките. What? We're Bulgarians. No, I'm just saying hello to you. Thanks. Ти пичовете с тия руснаците. Нова гефт. Като се на други ради напият. Се. Дижабели! Аха! Ти се. Да, схвана го във врата. О, взех Дигълбър, той стига си спомил в това. Дижабел, ага! Дигъл ще се горде с мене. Дарк Данчо, дом на 15. Дарк Данчо. Дижабел, ага! То много жалко е в чата, бе. Дънка Маклауд, дами господа. Само че ще умра. Рейчел. Кой бе? Какви сте джуджета зад мен, бе? Омага. Ба, ти изручтината, брато. Къде видя някакви педераси, брато, зад мене? Някакви снежанки се опитват да ме бият. Ооо, не дей. Гледай са. Аз съм anabol.com. Anabol chase. I'm sexy and I know it. Много е сексапилна тази снежанка. Те един път в Killing Floor да направят нещо готино. А не само някакви грозни нещастни се слагат. Е, тя по принцип си е готина тази. Е, само че изглежда много... Само че трябва да си бати некрофила, да ти хареса обикновената и версия. Ей, народ хинята. Е, тук нещо Хорейшо Каданс. Хорейшо Каданс, yes.
хора, няма тук някой да дойде да му нацепа на една така маз бам. Someone want bubblegum? Стига си спомил, бе. What? What? Аре, Леден, Стив Остин, да ги избиеме тия. Леден я, брато. Леден я, и си топля. I have bubblegum. Да, бе, стига да това копирайт от мистър... For free! For free! От мистър Жилетка, бе. Арче, тук тия... на пушеняците ще почнат да спамотите. Е, то няма значение като спамот, но и също че ние може да ги надспамим. Е, ние мога да ги затапяме, все пак от България всеки измислят брутални лафове. Знаете, американците не могат да измислят някакви яки лафчета, те са тъпички. Ще се боткам. Ние тук като им... като им кажем едно мазно и аз и еби пичката майчина и те... просто... For the motherland! Дънкам ако отдам им сега. Ще продам... хе... дигъл, както се казва. Добре, негър ли да съм или унищожителен негър? Дети ден. Охо... То ти отговори. Не, за какво става въпрос, като кажа гъджа? Пфу. Виж какво съм си купил. Стоя малко, че си купил... имба оръжие. Гъде, е това имба оръжие, брато. Е това, бе. Оф, ти откъде намери пари за това, бе? Е, продавах си катаната и... I need some money. И дигал. Ще му дам... ще му дам на топ, пич, money. I'll give you, man. Как спиш това, бе? Как спиш това, бе? Hey! Е, сега ще ти дам пари, бе, нещастника, ако дръж, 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 дръж. Аз му ударя граната. Дръж, бе, дръж, тако, бе. Е, дръж, бе. Is this enough? Е, мерси, бе, някакъв ми даде на мен. Thanks. Тук е изпразване на пари, буквално. Те парите, братлети, излизат от гащите. Много, много готино. А, верно, Бикини Флорезът. Батиста отвънка, на бока. Оу! Оо, говорим за Батиста. Като говорим за Батиста. Дириум, дириум, дириум. I won't go, дириум, дириум. Той е към нас, ОМГ. Нали знаеш, че имам на Боби Лейшли оръжието? На Шон Майкълс жалкото оръжие. На Боби Лейшли оръжието. На група, врато, търсиме го то. Ние сме тук някакви пичове от Мадос 3 и отиваме... Некви скинари, врато. Минаваме покрай циганската махала около Красно село да... Некви оръжия. Да ги пречукаме с палки и... Гай, през си... Некво ти си ходеше така и по-навре некви изроди... Излизате така от някакъв коридор, почват да стрелят по зомбите и да се замерват с гранати. Да ще бъде мега бруталното. Аре, за какво ме излизат? Нали боса Омага? Къде е боса, бе? Е, тука се спална, значи... тръгнала или нагоре, или се каширал някъде. За просто... е, ние бехме тука преди 2 секунди, ама... Е, ние бехме горе, ама... сега се знахме долу. Не, абсолютно тука бяхме. Айго, айго, айго! Къде го? Его. Хорейшо. Харабейшо. Харабейшо. Харабейшо, направо, направо, направо. Топа, не мога да не се обади някакъв тук руснак. Да, да, бе, бити май. О, е. Само да отговоря някакво глупости. Абе, къде е Харабейшо, бе? Въй! Еги, бе, его, его, его. О, ес! Final kill, аз бях. Аз бях, аз бях. Ема, аз пък после... във въздуха, във въздуха. Аз върши стрелях към кръвта му, така че съм... Yes, виж ме, във въздуха! Аре, дръж всички пари. Вземи това, пърле, фърле, ти ги даш на мене, бе. Ти ги даш на мене, бе. Аз ги меткам. И ти във въздуха, ирам, си видях този клип и да не ви харесва, долу виждам.